Архитект Борислав Владимиров е проектантът на луксозната жилищна сграда, която се изгражда в квартал Изток. Той и екипът му имат солиден опит в проектирането на редица сгради, жилищни и обществени, в няколко български града. Ние вложихме много от натрупания опит, който имаме в годините в тази сграда и смятам, че и благодарение на инвеститорите, които дадаха свобода на нашите идеи, се получи една много качествена, съвременна и утилитарна сграда, която според мен ще се впише в околното пространство по възможно най-добрия начин. Тук се опитахме да направим една качествена среда за живеене, която е съпроводена с по-големи апартаменти, с достатъчно големи тераси и сме използвали предимствата на местоположението, а именно тези гледки, които са във всички посоки, особено към планината. Жилищната сграда в квартал Изток е на 5 етажа и има 50 апартамента. Мнението на архитект Борислав Владимиров за качеството на строителството. Като виждам това, което в момента се прави, качеството на строителството е на много високо ниво и ако така продължава строителя, мисля, че ще спази и сроковете и ще получим един качествен обект, на което ние много държим, защото все пак това е реклама за нашата дейност. Строителството на жилищната сграда в квартал Изток е в унисон с всички съвременни тенденции в строителството, а те са: употребата на нови материали, по-енергоспестяващи, щадящи околното пространство. Аз лично залагам на много зелени пространства, на по-големи обществени пространства в жилищните сгради и разбира се на по-големи за вашите зрители като квадратни метри помещения, в които хората, които живеят, да се чувстват удобно и уютно и това да бъде наистина техния дом, а не просто поредната покупка, в която да пребивават само през нощта.